Здравейте, колеги музиканти, оркестри, бендове, колеги начинаещи, любители и фенове. Здравей, колега! И така, в този видеоурок ще разгледаме ни кратки словца в ми мажор, които използват, нали, духовите инструменти, кларнетисти и така нататък. Просто да ги използваш, нали, след въведението ти в ми мажор от корцето, което беше в си минор. Ще разгледаме кратки такива словца, които са много ефектни и може да се използват. Така, ще дам един пример. И така, както си забелязал, са кратки, но често използваеми такива елементи и кратки солца, най-вече от духовите инструменти, като кларнета. Както, нали, известният популярен кларнетист Ибряма, негов стил подобен. Но за целта също така се налага и пича леко да се използва, като е настроен, да речем, имайте предвид, че трябва пича да е настроен на половин тон, нали? И леко трябва да се тръпне повече случаи назад, т.е. наляво. Така, първото е... Тук е налето, леко ще трябва да се дари пича назад. Това е. И какво трябва да се изследи? Ще трябва да се използва често, мризъм 1 и мризъм 2. И пресечен наред. Аз ще го изтрия бално, ти ще наблюдаваш. Просто пише леко наред. И на солтия са ще трябва да се даде назад. Нали? Имаш просто морден, милизам 1 и милизам 2 от мид, а на рето имаш пресечен, т.е. на мид имаш милизам 1 и милизам 2 и морден, виждаш ли? И след това го смесваш, го свързваш с пресечен от рето и след това морден накрая. И накрая може да използваш това смесване групето едно с морден. Нали? Нали? Виж ли? Накрая. Значи. Може да използваш тук два пъти, виж. Нали? И сега. Тук може да смениш, виж. Втори и първи на солди си. Нали? Накрая двоен морден. Пича, виждаш ли как го мърдам на солдия са? Леко. Защото духачите, кланците по този начин леко изкривяват някои от тоновете, т.е. ги понижават с цел да се получи това звукоизвличане.
Тоест насолиш, надолиш, леко дърпам пича на ляво. Нали? Тоест един път на мито имам двоен меридиан, а втория път и наред. И какво се получава? И накрая. Просто имам ми сол диез си с пети, втори и първи, виж. И накрая, това смесване ми резан 2 пресешън. От ми. Нали? И сега. Виж. Накрая. Нали? И тогава вече. Това е спорно мода е вложеш на рето. Нали? Това е немързя. Тоест на 3-10 имаме и мордиан, влизаме едно. Виж ли? Тоест, постоянно ще трябва да се наложи да свикнеш с сол диез и си, втори и първи виж. И на сол диез пича. Дали? Така. А другото, което може да използваш е... Това имаш арпеж. И след това до диез, ре и ре диез и ми. Хроматизм. След четвъртия, виж, арпежа, ми сол диез си, след четвъртия първи, първи, трети, първи, виж. Кой имаш морден с мелизаме на олфато? До тука. До тука. Тук може да използваш и мелизъм 2 на сол диез и какво се получава? Кой имаш? Ла и на сито имаш мордиан с мелизъм 1. И от сол диез с мелизъм 1. След това с тази простовка от мито имаш мелизъм 1. Тук леко трябва да дъпнеш пича на този диеса. Насад, нали? Алео. И тогава... Кой имаш от трето? Мордиан смлизам едно. И от този диеса също смлизам едно. Тоест... Накрая, ето този елемент. Пети на мито, втори и първи на сол диез си. И накрая, това смесване, близам две, се пресечам. Ето така трябва да се получи. И тогава пак може да продължиш. Тоест по този начин ти
вече ще прозвучиш като истински професионалист, както свирят духачите и кларнетистите. Те използват този начин на звукоизвличане с пича, както казах. По-често на... Това е, в, да речем, в хиджаз, когато свирят. По-често използват понижаването на степените третата, шестата и седмата степен, както в случая ти сме в мажор. Третата степен ти е сол диеса, шестата и седмата ти са до диес и рето. Нали? И затова се налага пича да се използва леко назад. Просто това е техният стил в хиджаз импровизиране. Просто понижават съвсем малко третият, шестия и седмия тон от дадената тоналност, когато свирят в този лад хиджаз, който не му е ясно и на теб, колега, ако не ти е ясно, просто влез в плейлиста на уроци на Николай Раев и там ще видите за всичките ладове. Така. Ами това е като цяло, колеги и колега. Надявам се да сте се насладили на този видеоурок за кратки, ефектни такива импровизации, които използват по-често кларнетистите, духачите и саксофонистите и най-вече, нали, като известния кларнетист прямо. Това е като цяло от мене. Можете да подкрепите каналата, дайте палец нагоре, споделете, абонирайте се. Поделете с колеги и приятели, абонирайте се, дайте палец нагоре, натиснете камбанката също, за да получавате известие за качването на нови видео, които са видеоуроци. Чао от мене и до нови срещи в следващите видеоуроци и видеоуроци.